Бъди честен! Наистина ли все още вярваш, че демокрацията работи, нали? Това е магически трик. Това е илюзия, която води към съвсем друга система на управление, нали? Това е театър. Дори мирните протести са пълна глупост. Това е като колективна медитация с интензивно дишане. Виждаш ли, демокрацията наистина работеше. Но не съвсем. Мислеше си, че работи, но всъщност последния път, когато видя демокрацията да работи, беше когато всички бяхте готови да умрете за убежденията си, а това, приятели, не е демокрация. Това е просто няма да търпим повече. Сега, аз съм голям привърженик на това да не се водят войни, нали? Аз съм голям привърженик на това, че нашата цел, нужда, особено на този етап от нашата еволюция, трябва да бъде мирът, нали? Но мирът не се завоюва. Мирът е принадлежност. Най-добрият начин да възприемеш този принцип е по същия начин, по който държавите се справят с имиграцията, нали? Това е контрол на потока. Не искаш да изгубиш същността, духа на това, защо отиваш или искаш да отидеш на такова място изобщо, нали? Като го наделееш без да приложиш и възприемеш нови основни вярвания и принципи, нали? Добре, ето едно допълнение, нали? Причината, поради която демокрацията не работи, е защото ние по своята същност сме същества, търсещи комфорт, нали? Мразим промените. Мразим промените, нали? Това е всичко. Всички ние мразим промените по толкова многобройни причини, нали? Но това не означава, че когато си от другата страна на промяната, не си изключително благодарен, че си извървял пътуването и си стигнал до целта, нали? Имам предвид, ние наистина сме най-големият си враг, но точно за това демокрацията никога не може да проработи. Причината е, че освен ако не си готов да умреш за убежденията си, но тогава това вече не е демокрация. Това просто е налагане на промяна, защото си решил, че си готов да умреш за своята система от вярвания. Така че демокрацията никога не е работила. По същество никога не е работила, нали? Единственото, което някога е работило, е да умреш за убежденията си, за да ги наложиш на някой друг, нали? Нека бъдем честни. И това също не е правилният начин. Вижте, докато всички вие сте готови да вярвате в илюзията, че демокрацията работи, нали? Това прави по-трудно за вас наистина да промените системата към нещо, което е по-ползотворно за всички, нали? Как можете да повлияете на система, която дори не виждате, че действа зад кулисите, нали?